И заради хора в нашето видео ще стрим само да си сложа, нали, това. Ще чакате хора. Добре, го сложих. Сега ще сложим микрофончето. Ще чакайте малко. Добре. И така, прибираме тези. Прибираме и тези. Само изчакайте малко хора да видя нещо. Добре, хора. Чакайте, че направих телевизора. Да, хора. Така. В Netflix. Добре, хора. Така. Сега ще приберем малко с камери. И ще продължим. Но с кое? Сега ще видим. Сега само да почне играта. И хора, току-що разбрах, че ще игра. Няма да мога да играм, защото е с контроля, ама... Да, хора. И ще отидем. Хайде Roblox. Хайде Roblox, че не сме играли. Roblox отдавна. Добро. Roblox. Добро, защо Roblox не иска. Знам ги. Кекс. Имаме разработен план за развитие на здравния туризъм. Само като почнем за какво се разсечи. Така спа и уелнес и таласотерапевтичен. Но тук усилията на всички трябва да се влезна. Нашите курорти. Сега кое да играе? Хайде. Не, айде паркур. Екологично чисти райони, Айде паркур. Вземем паркур. Така. Чакайте да бие горе. Не учиме тук. И пускаме. Сега вие се обърнахте. Сега вие сте тук. Това е тук. И вие сте готови. Защо съм толкова миличък? Каската ми е колкото мен, ама това е друг въпрос. Вау, много трудно. Добре, този паркур ще го направя така да не умирам. Този паркур се опитам да го мина без и едно умиране. Аз съм голям про. Уи. Да, брато. Ми да, хора. Да, има. Само къде ги сте? Ох, хора, изчакайте. Добре, така е по-добре. Чакай, че не мога да... чакай. Сега идвам, хора. Кой ще говориш? Добре, хора, ям времето днес е с нутела. Снарка игра. Добре. Не.
и за по-доброто състояние на икономиката като цяло. Окей. Не са хората отдали живота си на изследването и приложението на минералните води у нас, съхраняването на ресурса е превърнато в кауза, такава, която трябва да бъде спечелена на всяка цена, за да имаме и утре това, което имаме днес. Според мен човек е впадна през всичките тези 30 години, може би малко по-много, но всъщност от промените Любовде. сега не се използва, не се говори, напротив, оказва се, Хора, че нищо не се прави. той ме спира, гледайте сега. Това не е така. Гледайте, той ме Това спира. не е така. Отивам. Лампата поне изгаси, бабо. Шт. Окей, не. Ще ли малко? Значи тази трик много върви. Добре. Опа. Маля, съм много добра. Опа, уи. Ако вие си кажете, че умирам, защото не умрях 3 пъти на лазерите. Той не беше умрял, защото той ме дърпаше назад. Нямаше какво искате, играйте го и вижте, че дърпа назад. И няма как аз от първи колкото толкова близо са, иначе щях да умра, ако се бях толкова близо, иначе се опитах. Ох, хора. Опе! Опе! 6 минути видео. Прави се мърз хора, за това мрява. Бля, хора, цигарче. Не. Ще учи да се го само, не? Няма за какво. Опа, ще на куп. Знаех си, хора. Добре, влетя си, че съм закъпил. Това ще аз се го взема. Нищо. Не, сладолет. Но нищо, че взима. Нищо. Уи. What? Ох, чакай, че викам, че е пропаста и това е. Уи. Хора, повече от 15 минути не мога да снимам, така че като стигна, ако не успея да стигна, 11 минути ще... Трябва, че да намираме. Фак, 60. Кое ще мога да стига? Мога и там, мога да съм каза, че... Не. Хора, излезах се. О, не. Не. Аз съм много прост. Той е било на там. Окей, това е значи сега е на там. И сега това трябва да е на там. Добре. Събюмна. Спокойно, хора. Събюмна. Добре, 10 минути, хора. Това мога да стигна.
иска да стигне до сини. Как пада. Хора, това ще го скипна. Да, хора, това ще го скипна. Хора, това ще го скипна. Добре, хора. Добре, тук имаше близалка, но просто забравих да ви кажа. Хора, мале! Хора, аз никога... Добре. Хората ме мъдраси. Да. Bro, it's cut. Не, завърших се. И не знаеш какво. Добре, хора, сега съм да го това. Добре, хора. Само да ви стрибвам, добре стрибвам. Вау. 70. Хора, 11. Снимачи. Да, това ще го скипна, what the fuck. Това няма как да го пропусна, мой. Чакайте. Добре, чао, хора. Сега ще дойда към мен. Добре, хора. Мисля, че не мога да успея сега. Да, хора, тук... Това пада. Това пада. Това пада, хора. Не съм това много гадно. Да, това е елементарно есен. Хора, просто искам да видите края. Трябва да се качвам. Есен. Хора. Айде. Готови сме, хора. Айде, ус. Их моля, нане. И тука вече сме. Айде, бързите. Иде, хора, това беше видеото от мен. Абонирайте се с камбанката. От мен... Чакайте, хора, само да излеза в играта. Това беше видеото от мен. Абонирайте се с камбанката, ако ви е харесало. От мен... Чао, хора.